Пусни се. Виж светлината зад билото. Няма да разберат, но не е необходимо. Избрахме този живот сами. Знаехме рисковете от самото начало. Това, което има значение тук, е посоката, която се ражда зад гърдите. И мирът зад очите. Сега е време за почивка. Късно е. Утре е нов ден. Ново начало. Не се отчаивай. Влез в черното на нощта. Дори на тъмното посока може да се поеме. Няма да бъде напразно. Толкова е трудно да се вярва на моменти, не е ли? Пък и илюзия да е. Пробвай да заспиш с нея. Клепачите почват да тежат. Сякаш истината завива, за да поднови способността за обич. Още безкрайно много такива моменти ще има. Сега дишай с мен.